Какво е общото между Алиса в страната на чудесата, Малкия принц и още супер много детски книги? Ще разберете в моята нова класация топ 5 детски книжки, които крият много големи тайни, които почти никой не знае. Преди да започнем, харесайте това видео, абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате новите видеоклипове и класации, и нека да започваме. Първата книга е Алиса в страната на чудесата. За детската приказка се крият алегории на съзнанието, сънищата и логическите парадокси. За това почти никой не говори. Много хора даже не знаят това и въобще не са го осъзнали. Втората книжка пък е Малкият принц. Изглежда като детска книжка, но всъщност е философска притча за живота, самотата и смисъла на живота. Отново почти никой не знае и не говори за това. Много малко известна е тази тайна, въпреки че тя крие още много по-големи тайни от тази. Третата книга пък е Хари Потър. Освен приключенията за магиосниците, книгите носят скрити символи за борбата между доброто и злото, приключенията и приятелството. Почти никой не говори за това, макар че в доста глави от книгите на Хари Потър, независимо първа част или втора част, се разказва за борбите и всичко това, което преди малко изборих. Четвъртата книга пък е Пипи Дългото чорапче. Весела история за най-силното момиче на света, но също така силно послание за свободата. Пипи Дългото чорапче, както Малкият принц и Том Сойер, са книги, които се четат масово от деца в училище. Обаче, почти никой не говори за тези тайни. Последната книга пък е Том Сойер. Приказно приключение за децата, което обаче показва критики към обществото, расизма и морала в САЩ по това време. Това беше тази класация. Абонирайте за канала с камбанката, ако ви е харесало, и ако сте намерили нещо полезно в това, пишете в коментарите искате ли част 2 и кои книги да включа. Довиждане!